И здравейте, растички от VBOX, аз съм Даско Дедосим и това е един клип, в който искам да кажа, че FunBG вече става FunCraft и има нов сайт плюс нов сервер, Facebook страница, блалалалал. Така, сега, ето го сайта funcraftbulgarianforum.net, ще има линк долу в описанието. Така, тук не сме правили почти никакви промени, аз скоро ще правя това. Ще правя тук банери, бакграунд. Ари, кажи ти нещо, е, Хасани. Здравей, Хасани. Да. Аз съм главния, сега аз не съм много известен, за пилища да съм неизвестен. Да, и обичам ви, пичове, знаете поради каква причина. Обичам ви, искам да ви цункам. Много му обичам. Така. Вижте му описание, ти ще разбери, че то. Това сървъра да внете, обаче трябва да оправи. Да, това ми е за сървъра, сега ще ви покажа и Facebook страницата. Ето я. Аз ще направя някакъв аватър. О, ви сте направили, бе, малко. Вече кога има, от кога имаш изхаресване, бе, ой. Бла, какви са тези глупости, бе? Така. Ето, супер, FunCraft. И аз съм го харесал, има 6 харесани и също така ще има и за Facebook страницата ни. Така, окей. И ще се включим след малко в сервера. Чао! Здравейте на всички от VBOX 7, аз съм Наско 98 и това е включването, което ви казах, че ще направя. И ето ние сме в FunCraft. Ето в мене е баскетболно и оунъра. Кажете нещо. Аз не запиля сервер, е моя. Наско ме прекъсна група, искам да кажа здрасти. Не мога да попитам. Така, това е самия сервер. Даже тук има едно прекрасно криперче и тук още едно. Прекрасно. О, добре, бе, мотен. Пишете го това нещо, Холивуд. И така, и ето. Долу ще има IP, абе, не, ще... Този път го обясни по-добре на се. Ще играя малко по-хитро. Всеки може да види IP-то, като се регистрира в сайта. Маш, дам ми IP. Абе, еми, кой ще го гледа на тебе? Еми, 12-15 потребителя. Вау. Е, пак съм научих, за малко. Е, да, ма. Хубаво, добре, си едно. Така че регистрирайте се в сайта, който пак ще е долу. Харесайте Facebook страницата, която пак ще е долу. И да... не, ари аз това, айпи. Но ти ще мух ли ти чик, с ними аз се представя? Абе, тя тихо е. И тук има още така. Два крипъра. Да, това ще бъде... тук още не сме готови напълно. Малко бъгове става за сървайвала и... Малко ли? Абе, де да знам. Виж го умреля, пакаме! Абе! Това е ми човек! Наско е малко. Чакай малко е. Цепя крипър. И да, така че регистрирайте се, харесвайте Facebook страницата ни и надявам се този клип да ви е харесал и чао! О, искам